RideSpot е система за пръскане с широко импулсна модулация или по-позната като PVM. Ето 5 причини защо да изберете RideSpot на AGI Leader. Причина номер 1. Секционен контрол дюза по дюза. В сравнение с стандартен секционен контрол през 3 метра ни дава възможност да увеличим добива с до 5%, тъй като не оставяме никъде ненапръскани зони или препръскани зони. Причина номер 2. Системата работи винаги с постоянно налягане. Това ни дава възможност винаги да имаме правилния размер капка, независимо от скоростта. Това е възможно благодарение на управлението на нормата чрез пулсации на дюзите, а не както е при стандартните пръскачки, чрез управление на налягането. Причина номер 3. Голям диапазон на работната скорост с едни дюзи. С един комплект дюзи можем да работим от 5 до 30 км в час, без да е необходимо да ги сменяме. Причина номер 4. Компенсация по време на обратен завой. Както знаете, по време на обратен завой едната част на щангата се движи много по-бързо, отколкото другата. Това означава, че при стандартна система едната част на щангата ще стои на място и ще пръска повече, докато другата се движи много бързо и не допръсква. Не е и с RideSpot. Това може да се компенсира и да приложите правилно количество препарат по цялата щанга. Това е възможно благодарение на индивидуалната норма на всяка дюза. Причина номер 5. Постоянна циркулация в щангата. Това ще предотврати задръстването на дюзите по цялата щанга, а също така ще ви позволи да пръскате с правилната норма още от самото начало на полето. Ако имате механично здрава самоходна пръскачка и искате да оборудвате с най-модерни технологии на пазара, на цената на 1/10 от нова пръскачка, не се колебайте, а свържете с нас.